Основните неща са водата и цените. Днес заваля, надявам се това поне за известно време да реши проблема с водата и се надявам господин Пеевски да не си припише падането на дъжд. По отношение на цените. Вчера ви казахме, че сайта за сравнение на цени е на практика неизползваем. А също така вчера ГЕРБ и мнозинството направиха всичко възможно да не се стигне до точката за продуктовите такси, заради които цените на електроуредите се повишават в последните месеци. Продуктовите такси, както много пъти сме казвали, отиват в джоба на Таки. И вчера управляващото мнозинство обслужи Таки, така че той да продължава да взима пари от българските граждани, още от електроуреди, а в бъдеще и от друго. И така че по отношение на цените явно нямат особен приоритет. Като казах Таки, знаете ли на кого е кум Светло Лазаров, който е доста свързан както с Таки, така и с Пеевски? На шефа на автомобилната инспекция. Този, който беше уволнен ли? Кога? През 2016 беше уволнен. Да. Така че тези кадрови назначения изгърмяват чак когато се стигне до големия скандал. Преди това стоят там, има чадър върху тях и се пазят, докато не избухне най-големия скандал. Сега Борисов ще излезе господин Божанов и ще ви отговори, че България е малка страна, всеки е кум на някой или братовчет на някой. Но ако трябва да сме сериозни, трябва да кажем, като казахме Борисов, да се обърна към него и да му каже да спре. Да излиза и по сериозни теми, като корупцията в ДАИ, да говори за комбинезони и за бодите. Не може да се принизява това по този начин. Става дума за изключително тежка корупция, почти няма човек в ДАИ, който да не е корумпиран. Проблема на Борисов и това, че с Пеевски двамата на сутрешното си кафе и пури вчера са решили да закриват ДАИ, е защото ако вземат, че разследват вместо да закрият ДАИ, откъде идва тази корупция, ще стигнат до върховете не просто в ДАИ, в Транспортно министерство и в тази сфера. А там е един близък на сърцето на Борисов, Ивайло Московски, по-известен от заечарника на Борисов, осигуряващ специфични услуги на времето там. Това е проблема на Борисов. Корупцията, и тъй като той по никакъв начин не иска да се разкрие какво е ставало в ДАИ,